Хайде да оставим за другата седмица. Може благодаря това, че можем да изпълним обяда, да изпълним вечерята, да имаме за това, което ти си заръчал. Както сме чули, Боже мой, Твоя глас от Твоя език. Боже, не са тези, които изпълняват това, което ти си оставил. Ето ние се смиряваме с моя брат и Боже мой, нека този дух смирение ни подпомогне. Името на Исус сега ние се смирим така. Знак от това, Боже, че ние се смиряваме и вярваме на това, че Ти като се смириш, Господ, и цар на всемира си сляза тук на тази земя, за да може да покаже смирение, Господи, да покажеш онова, което ние трябва да следваме и ние трябва да правим. Сега ние, когато си мием краката, Господи, моля да Ти измии сърцата ни, личите ни, измии душите ни, да ги чисти и святи. И нека тази Господна вечера да бъде за благословение на всички ни. Нека тела да бъдат изцелявани, нека души да бъдат изцелявани, нека да дойде съживление, благословение в живота ни. Защото ние всичко приемаме и ние всичко вярваме в името на Исус. Амин. Алелуя. Сами. Хубава топла водичка, браво. Не е студено, а? Не. Сашо, снимай. Слагай тук стика. Сам. Айде, сам беделе сега на да Айде, тук сега седи. Ела тук. Чакай сега. Танчо, сега знаеш, сега Сашо ще мие на... Така ли? Добре, може да ги миеш, хайде, добре. Пак не пана? Не, можеш. Само че изходи тази водичка би. Добре, значи изходим сега. Сандра, къде ще го капа? Ами може в туалетата, Ангел. Ами беше Ангел с тогава ти бе? До толмук. Хайде беше. Ели сил. Абе, на монигамно да води. Ага. Еми ту. Така. Хайде. Кирчо! Къде е водичката? Няма да се Седи сега. Неговите крака, Кирчо, па ще ми и моите. Добре. Да го виното. Чао, 60 молитва. Айде чара, бира. Паника, той. Deve bato piro. Pero vi carpa. Nacja, lewy język tego syga, za niego ta sława. Сега Сашо, моето... Аз сега ще го въртим.
Айде, снимайте сега, Саша, молете се. Владичко се Божие, да се мием ръцете тук. Желание благодата на Отец, Господи, като хвали величае, както в песни, така и в слово, в поведение, Господи, да бъде за пример на хората по себе си, домът си, Господи, Божие святи и в църквата си, в квартала си, държавата, църквата, моля, Господи, да го в телото, така начинен пълноценно, за да можем всички да бъдем участници в Твоето царство. Името ни Христа, моля, Бог, както Него, така и Неговата пълнотата му, Господи, дръжи, Господи, Божие святи, да бъдат все по-близо до Тебе. Молитва и в четене, и свещение, и постове, Господи. Благодаря Ти, Бог, за всичко. Амин. Алелуя. Нека се опълта пие. Господи, че да бъде за благословение на всички, както не за моя брат Кучо, така за мен, за моите брати и сестри. И нека Господи наистина водичка само като на нашите сили, на нашите тела, като ние правим това в името на Исус. Ние се смоляваме в Исус. Къде е водата? Хайде беше, Бобе. Акото беше. Искайте малко водичка. Искайте малко водичка. Наско, я виж там при жените, ако има вода. Жика е вело така. То Саша. Това като ни каза 180 лева. Аз заплащам тази глава. А вика, това не за сиромащия. Това е да спомена Има такова, Васко, какво става? Няма ли водичка? Си, Ангеле, хай там стата ще ни полива. Деска, виж къде си стоиш и ни поливаш. Ангеле, хай там да дася. Let's get up. Може го дефна леле при вас това. Маш майка. Ама правя най-често. Дразно ме на това. Добре, дай. Хайде, Валя. Стига, не съм я ти неща. Ангеле се съшъл само не немо. Стига право. Ангеле. Само да доснимам. Айде, който не си имал. Ай. Вземе старт молине, бе, да го правя втора. Казваме, че трябва да бъде смешени, Боже. Има къде да ти си. Аз не съм се мил, дръж. Харика си още, Харика, жал клип. Айде, вътре, момичета. Искаме. Сте ви готови са жените или не са още? Още не. Добре, ще чакаме малко по-бавнички. Готово ли е? Се хари сте, къде? Снимай малко, снимай.